Никакви подводни води няма, просто язовир Росина е проблемният язовир, който наводнява цялото ни село. Доколкото имам информация, в момента даже и пускат и язовир Кресян също прилива. Неща, които за хляб, било примерно продукти за първа необходимост, сме принесли абсолютно всичко. Евакуирали сме хора, които са в бедствено положение, животни. С лодка ги принесахме. Така е. В момента чакаме трактор, който да дойде, да отидем да проверим как е състоянието. Виждате резултата на този контрол в Росино. Ако зависи от мен, тази стена ще е гръмна и въпросът ще приключи за жителите на Април. Значи 2 метра вода имам в стаите. Обещаха клапи, язовира каза, ще го бракуват, няма да има язовир. До кога те с работи? 58 години и моите хора живяха до 70 години там. Все вода. От реката няма, от Росина, от язовира. Гаража, пална вода, банята пална, туалетната пална, мазата пална, дама пално дървата вътре, плуват, няма де да взимам дървата, да паля печката. Направо търпение, цял нощ не сме спали. Той трябваше да даде назад, тя да се кача, ама... Искам да говоря с някого. То от другата страна, нататък всичко се вижда. Може да се запуши, кой ще го направи после от магазината? Аз и тук ще снимам пак. Прави утре да дадете вътре и ти снимай, я? Виж какво става. Той по-мината година банята, тук Кой имаш? той банята, туалетната тук. И гаража вътре. Ами там гаража, пълно дървата и... Кой ще прави? Какво ще трябва? Да мами дървата, какво казва? Ама вие го знаете какво е било преди. Как ще преминахте нагоре? Повече нагоре. Stop.